кажете, според вас какво трябва да има всеки рожден ден, за да имаме рожден ден, какво трябва да има? Торта, освен торта. Духове свещичките. Какво трябва да имаме освен торта? Сок. Без сок да може да рожден ден, така? Не, шампанско нещо друго е. Рожденничка! Коя е нашата рожденничка? Добре, Тико! Значи казахме рожденничка, казахме подаръци. Друго? И водка! Къде? Значи имаме всичко, само какво нямаме? Какво трябва да направим, за да имаме торта? Мачка, седи. Да викаме торта! Трябва да изсигме нашата торта, може ли да викаме ние много сигурно? Призвяваме тортата пред нашата рожденичка, след да ги прибираме под масата. Властта, ще правим. Така, тишина сега. Чакайте. Искам да седна. Сядаме всички на местата. Деца, сядаме си на местата. Готи. Сядаме си на място. Така. И искам сега нашата рожденичка да се отвори очите, да се мисли едно желание. Нещо, което искам много силно да и се изпълни или нещо, което искам много силно да има. А всички останали, намислям си какво желание за нашата рожденичка, хващаме го високо в ръка, държим го здраво и ще вам кажем 7, си хвърляме пожеланията към нашата рожденичка, за да се изпълни. На 7. Хвърля ръцете. Така. Стискаме много здраво стискаме това, което сме и пожелали. Държим го горе високо. Пожеланието от мен го загася. Така, готови? Броим до 7, на 7 хвърляме, а нашата рожденичка за всичка сила ще издуха цялата торта. Фотографии, готови? Едно! Викаме това. Така. А сега знаете ли каква песен се пее на рожден ден? Всички! Браво! Ай, сега на немски, на немски! Сега на немски! Всички имат тук при тортата. Сега ще направим традиционното духане на тортата от всички гости. Готови? Сега за много здраве. За много щастие, чакайте косата. За много любов, леко така. За много сбъдни мечти. За много верни приятели. За много шестици. За много успех. За много късмет. За какво много? За много мокри кърпички. За много щастие. За много водки. За Мерцедес. За Порше. За къща на морето. За къща баба. За баба.
И аз сега искам да си правите дъх и да издухаме тортата да стигне чак до бара. Готови? Духайте сега. Така. А сега ние дореждаме тортата. Сядаме с пожелание към нашата роденичка. Да. Така, сядаме всички. Кое? Добре. Така, сега пожеланията... Не му знам, обаче той беше с блузка, не знам къде има блузка. Беше с блузка, ама... Лъга и караме подред. Къде ти е пловера? Доги Пловера. Пожеланията на нашата роденичка. Дай ме очите, за да се сбъдне. Як го метнеш? Силно. Силно. Добре, продължаваме. Силно. Честит рожден ден, Коли, да си жива и здрава и късмета да е винаги с теб и да има Браво, продължаваме. И си силно пожелание към нашата роденичка. Тихо! Честит рожден ден, Коли, да си жива и здрава и да имаш много частици в училище и да слушаш майка си и баща си и да си винаги много. Добре, продължаваме. Деца. Хубава, много хубава, красива балерина. О, малко подранихте. Да. Ама силно! За торта, за торта. Имаш много частици в училище да слушаш да пиеш вино. Голямо. Честит рожден ден и да пиеш много вино. Честит рожден ден, Коли, имаш много частици. Мерси. И майка ти и баща ти да те слушат. Да пиеш вино. Така, продължаваме. Честит рожден ден, Коли! Ще пожелавам. Честит рожден ден, Коли. Да имаш много щастливи в училище. И много подарък. Да се пиеш с приятелите. Добре. Може би чакай първо, стой. Стой. Супер. Добре. Някой да ми иска да пожелая нещо? Добре, давайте. Ти силно. Ама силно да се чуе да камера. Жива и здрава, да се така усмихната и да слуша мама и тати. Супер. Повече тати. Силно. Да е все така усмихната и забавна и да слуша мама и тати. Коли пожеланието чуят. И да слуша мама и тати. Повече тати обаче, не? И да има много шестици. Добре, благодарим. Ай сега там тортата идва. Още пожелание спускаме, още пожелание. Още пожелание спускаме. Ще се отказай. Да има много шестици в училище. Да слуша мама и тати и да е много щастлива през целия си живот. Благодарим ти много. Някой друг? Ходи виж ръка. Давай. Аз пожелавам на Коли да има много шестици в училище, да слуша много майка си и баща си. Супер. И да има много И късмет. повече баща се слуша, да. Добре, супер. Да има много Супер. Силно. Честит рожден ден, силно. Много здрава. Усмихната. Има много верни приятели. Добре? Добре. Ето тортата идва, кой още няма торта? Ето, Как е, Боре? Вкусно ли е? Да. Добре. Кой иска да си забава лицето в тортата и така да е? Ами ако минем и изпита живот и здраве, трябва да остане тук. Е така с лице без Да видим дали ще прескочим изпитната бариера.